до един скромен човек, който се разкаива за изречените от него думи. Добре си направил, че веднага си се покаял. Бог ни е оставил покаянието за спасение. Ако не беше така, дори апостолите не биха се спасили, а камо ли другите хора. Сгрешил си с език, с сърце си се покаял. Изрекал си злобна дума срещу твоя съсед. Все едно, че си хвърлил искра в куп слама. Цялото село чуло и си пресмяло. Съседът ти си огорчил и ти дал под съд. Платил си много, ядосал си се още повече. Не ти тежи присъдата на съда, тежи ти наказанието, с което оскърбеният съсед постоянно те наказва. Не иска повече да говори с теб. Мълчи и ти обръща гръб. Какво да правиш? Остави на Бога и на времето. Моли се на Всевиждащия Творец да смекчи сърцето на съседа ти. При всеки удобен случай казвай за него добра дума и чакай. Бог, добрата дума и времето ще направят своето и един ден двамата сдобрени ще отидете отново заедно на църква. А за поука нека ти послужат думите на Спасителя. Казвам ви, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в съдния ден. Не ти ли говори това, че всяка злобна или лъжлива дума нарушава реда в вселената и оскърбява Твореца? Добрата или лошата дума, която казваме за някого, дори и скришум, се чувства от цялата вселена. Чувства я и Творецът на чувствата. Как думите биха могли да бъдат скрити от онзи, от когото дори и мисъл не може да се укрие? Древните гърци казвали за копието на техният герой Ахил, че с единия си край може да отвори рана, а с другия да я изцери. Не знаем за Ахиловото копие, но знаем със сигурност, че това е вярно за човешкия език. С език рани се причиняват и с език рани се ликуват. С него благославяме Бога и Отца, с него и кълнем човеците. В едно наше село се случило следното. Една майка имала единствен син ученик. Веднъж тя се разсърдила и в яда си изрекла следните безумни думи. Да можеше очите ми никога повече да не те видят. Щях да бъда щастлива. Детето било толкова потресено от тези майчини думи, че взело пушка и се застреляло. Край себе си оставило своята ученическа плоча, на която било написало: Ето, майко, махам се завинаги от твоите очи, само ти да бъдеш щастлива. Жалостно майчино щастие. След това самотната майка седяла всяка нощ край огнището и гасяла огъня с сълзи, докато една сутрин не усъмнала мъртва край угасналото огнище. Виждаш ли какво прави безумната дума? Но няма да ти оставя и без пример какво може да направи добрата дума. По време на войната изпратили един страхлив войник на разузнаване. Неговата страхливост била пословична и всички започнали да се смеят, когато разбрали къде го изпраща старшината. Само един войник не му се пресмял. Приближил се до своя другар, за да го окуражи. Страхливият войник му казал: със сигурност ще загина. Врагът е съвсем близо. Не се страхувай, братко. Бог е още по-близо. Отговорил му онзи добър другар. Тези думи звъннали като голяма камбана в душата на страхливица и звъняли до края на войната. И някогашният страхливец се върнал от фронта, окичен с медали за храброст. Така го преобразили и изпълнили със смелост благите думи: не се страхувай, Бог е по-близо. Мир на теб и здраве от Бога.